Истината е, че просто трябва да започнеш и да правиш някакви неща. Без значение каква ти е финансовата ситуация, човек, или всичките останали оправдания, които си наредил за това, че не почваш да действаш или каквото и да е. Имаш един живот и той един живот в един момент ще свърши. Това, което е най-гадно и неприятно е, че ти не знаеш кога ще е този момент, защото той може да е утре. Единственият начин ти е си на 100% сигурен, че няма да го приспиш този момент, е когато си в играта. Всеки ден, всеки ден, всеки ден, защото един път ще дойде момент, който буквално ще ти промени живота и ти няма да си там. И ако трябва да съм честен, всеки един от нас ги има тези дни. Просто успешните хора са там и намират начини, намират решения, а неуспешните хора намират оправдания защо са ги проспали, защо не е бил тяхния ден, защото някой друг им е виновен за всичко. Ако ти си заклещен в работа от 9 до 5 без никакво развитие и знаеш, че дълбоко заслужаваш повече, тази бизнес общност ще ти промени живот. Просто кликаш линк в описанието на този профил, избираш общност и влизаш през стотици хора като тебе, които изграждат AI онлайн бизнес. Лайв срещи всяка седмица, видео обучения и ментори от теб, които са изградили бизнеса за милиони.